Здравейте, аз съм Тото и вие гледате при Тото в YouTube. Точно така. И това, което ще направим днес, вие, пак аз си го правя постоянно, а вие това, което ще направите днес, е да гледате един разговор с един човек, който е от Плевен. И от Варна. И от Италия. И арменец. И въобще, нещата, които той може да каже, че е направил, се броят за златен век, освен този на Симеон I. И той също има златен век. Но орден. Знаехте ли, че има орден златен век? Е, той знае и го има. За уникална принос към българската култура. Да не съм ви чул втори път да го обсъждате това нещо. Между другото, това, което той е направил, е 500 клипа. 500 музикални видеоклипа е заснел на изпълнители, които нямат абсолютно никакво значение, защото той вече е много по-популярен от тях и те нищо не става от тях. Не, може би става. Ще видим по време на разговора. Рекламите, които е заснел, няма да говорим за тях също, защото вие не сте гледали други освен неговите. Така стоят нещата в българската телевизия. Неща като формати, сериали, те са просто част от свободното му време. Хората е направил всичко, което вие може да си помислите, заедно с камера, режисьор и осветление. Да, точно така. Говорим за един човек, който е бил и на трапеца, и на земята. Бил е в Москва, и то не за малко, но ще поговорим по-късно за това. Постигнал е неща, които вие дори не сте сънували. Защо? Защото вие просто не знаете как да сънувате. Защо не знаете? Защото той не ги е режисирал. Вашите сънища. Както и да е. На гости днес при мен е плевенчанина от Варна, от Италия. Българин, румънец, арменец, екваторианец. Това няма никакво значение, защото това, което съм видял от него е, че всичко се постига, ако си два пъти по-добър човек от това, което си като професионалист. Академик Магърдич Халваджан. Его е. Чакай да видя, исках да разбера някога, ще свършиш ли с това представяне. Това е най-дългото представяне, което някой ми е правил някога. Ами да беше направо по-малко неща, бе, Маги. Аф, не мога, то, нали знаеш, шило в турба не стои. Няма как. Да, наистина, какво означава златен век? Ти имаш златен век? Еми да, нарежиха Министерство на културата, че трябва да му удостоят с награда такава за принос към изкуството и културата в България. Особено огромен. Не се води само към принос. Аз имам принос, но никой не ми дава златен век. Особено, особено големи размери, това като измама, различ. Да, големи размери измамвах аз да. Дълго време. Каква е тази дивотия с цигарения дим? Аз съм човек на правилата. Обичам да се спазват правилата. Прие влеземе тук, помниш какво ти казах? Че не съм пил никога в живота си бира и да седна да карам кола след... Да, така е. Дори една глътка бира. Просто обичам правилата и те трябва да се спазват, защото на база на тия правила е създадено това човечество и цивилизацията и тя съществува на база на правила. Но мразя лицемерието, човече, зверски. Значи, забраняват ми да пуша, но произвеждат цигари. Продават ми цигари, но 60% от надписа на цигарите трябва да ме убеждава колко е смъртоносно това нещо. Да. Значи, ако толкова си загрижен за мен да не пуша, спри да произвеждаш цигари. Да. Второ, няма да пушиш тука, няма да пушиш там, няма да дишаш, седни, клекни, стой мирно, откъде на къде. Да, да. Значи, на никой не искам да преча с цигарите, но искам и на мен да не ми пречат. Значи никой няма да ми казва, аз го мразя този закон, защото той е абсолютно дискриминационен закон. Няма как някой да ти нареди какво ще правиш. Значи, ако толкова се грижиш за здравето на другите и за моето, ще ми направиш помещение, където да пуша. Направи ресторант, в който се пуши и направи ресторант, в който не си пуши, не се пуши. Ама аз ще реша къде да отида. Да, ама цял, а не само да ни остават цял, направете за пушачи ресторант и за непушачи. Барове за пушачи, барове за непушачи. Значи, направете го така закона, че да няма дискриминация в него. Значи, това са абсурдни неща и ето това правило бих го нарушавал всеки ден. Защото това не е правило, това е дискриминационен закон, който е в мой ущърб. Маги, ти си човек, който не издържа на неправдата. Не мога да ги трая несправедливите работи. И на дисбаланса, нали? Да. Това правилно си ме гепил. Да. Не, пич, кажи пич, моля. Защото давай, пич. Според мене, за тебе думата пич е титла. Тя не е само... Титла е, така е. Така е. Пич, дай вода. Не. Не, пич е много важно нещо. Да. Значи това е върховна форма на уважение от моя страна към някой. Пичо са пич. Да. Ама пичовете са малко, да ти кажеш.
Аз понеже имам наблюдение над много хора, защото нон-стоп се виждам с някакви хора. Да. Така ми е работата, че съм в контакт с хиляди хора и трябва да ти кажа, че пичовете са малко. И още по-лошото новина, намаляват. Освен, че са малко, намаляват всеки изминат ден. И става все по-зле? Да, защото някакси хората, обществото ни, медиите, всички ни учат, че всъщност това да си пич не е важно, важно е да си тарикат. На работата не и викат работа, и викат далавера. Всъщност, всякакви такива неща, които изкривиха начина по който живеем и начина по който трябва да разпознаваме дали едно нещо е пичовско или не. Не ти звучи оптимистично, нали? Не, не, знаеш как ми звучиш? Звучиш ми като човек, който някак си е започнал процеса си на работа, много пичовски, облегнал се на екип и в един момент са появили не пичове, хора, които носили тази титла преди това. Разочаровали ли са те? Не, не говоря за това. Аз говоря за съвсем други неща в момента и ще обясня какви са те. Аз смятам, че нали знаеш, че много години съм живял в Италия, и сега ходя много често там и ще ти кажа какво виждам. Виждам едно общество, което италианското, специално за него мога да говоря, сигурно и немското е такова. Виждам едно общество, което продължава да е пичовско. Винаги е било пичовско и ще продължава да бъде пичовско общество, в което взаимоотношенията между хората са готини. Хората не си говорят вулгарно и просташки, както си говориме ние. Медиите, дори жълтите, спазват някаква нормална етика. Не са толкова жълти. И нормалност. Не, те нашите не са и жълти. Те нашите... Виж са, това е дълъг, това е дълъг разговор. Няма кой... значи, това отново е някакво дволичие, страхотно, разбираш. Значи, СЕМ контролира телевизиите, където не можеш да кажеш нищо, или ако излъжеш за някой нещо, могат да те съдат, или право на отговор и така. Но жълтите медии, сайтове, всеки може да си прави каквото иска и няма грам контрол за това. И оттам нататък, като нямаш правила в това отношение, т.е. за тях няма СЕМ, ти си кажеш, ми има съд. Ще ги съда. Отидеш да ги съдиш, съда казва, о, прав си тото. 1000 лева ще ги осъдиме. Толкова, да. Трябва им много на работа на тях. Да. На Запад тази система и двете системи работят. Първо, че има контрол. Второ, че има съд. И когато някой направи такова нещо спрямо теб, го праскат 10 милиона. Да. Или 5 милиона. И той фалира и заминава и не му хрумва повече да прави такова нещо. Значи, няма как да не съм разочарован от това, защото когато аз започвах, както казваш ти, с моя идеализъм да правя клипове и да снимам, имаше относителна свобода, нямаше такива неща. И всъщност ние летяхме тогава. Откривахме света. Каквото и да направихме, никога не беше правено в България. Да. Разбираш ли, беше адски кеф в цялата тая работа. Постепенно в годините, колкото повече работа, света около нас се променя. И аз виждам, че всъщност вместо ние да ставаме по-свободни в едни отношения и да спазвайки правилата, става някаква зверска анархия, човече. Зверска анархия. А аз знам, че стане ли анархия, рано или късно нещата приключват. Всичко потъва. Всичко ще изчезне. Като каза клипове, знаеш, аз, мене музиката ми е голяма страст. И аз обичам да казвам, че си направил толкова много клипове. Обаче един от клиповете, които си направил на Хилари Дъв, човек. Да. Снимал си Хилари Дъв. Да. И то за един филм, ще те излъжа, Бернард Хаусер. Да, той е с много странно име този филм. Да, нещо такова се казваш. Аз само спомням си само случая. Тога, той, казах, знаеш как му е превода на този филм? В България го бяха приели, превели War Inc. Нещо от такова. Да. Аз го гледах, той е с Джон Кюсак, аз го гледах преди години, но снимал Хилари Дъв. За нас тогава, когато я снима, защото сега, може би за тия, които говорим, даже ако някой сигурно гледат, не знаят кой е Хилари Дъв, коя, да. Тя беше огромна звезда в това време. Хилари Дъв тогава беше човече, както са сега One Direction и е такива, тя беше топа на тинейджерите. И в един момент, копале, магърдичка в джан клип на Хилари Дъв и аз, знаеш, че аз съм болен на тази тема, е такива, кой какво правил? И аз бех, what the fuck, как изобщо, аз дори не знах, че в България се снимат. В киноцентъра нещо. Те ми бяха на гости вкъщи. Джон Кюсък, Хилари Дъв, всички бяха на една вечера си направихме в нас. Всъщност истината е, че Джон Кюсък беше попитал кой режисьор би могъл да заснеме това нещо. Беше питал горе продуцентите американците и те бяха препоръчали мен. И той поиска среща с мен. Аз се видях с Джон Кюсък, говорихме, както казах, правихме една вечеря.
И се разбрахме каква е целта на това нещо, да се снима саундтрак към филма. Да. Защото Хилари Дъф играеше и главна роля заедно с Джон Кюсък в този филм. Да. И парчетата бяха нейни. И така го заснехме този клип. Аз всъщност още на първото идване, понеже тя закъсня, за срещата ни. И аз още като дойде и казах веднага, супер, ти си Хилари Дъф, това е много яко, жестоко, световна звезда. Сега ще ти ударя един клип, обаче да ти кажа, аз се славя с това, че жестоко ги мъча актьорите, докато снимам клипове. И мога да те върна 10 000 пъти да повториме нещо, да знаеш, че не е от лоши чувства към теб, просто съм такъв в работата. Тя седя, мълча, гледа и казва, добре, ще видиме. И аз си мислих, че съм я оплашил. Да. На другия ден за снимките закъсня 2 часа. Стига, бе. 2 часа, човече, защото не беше доволна от дрехите си, грима си, седеше да се опраша, беше препила предишната вечер. Браво. Бяха на едно парти. При коцито да, в плаза. И между другото Кюсък ме предупреди, вика да знаеш, че тя ще закъснее, защото се прибрави в 4 часа. Ама той ти се обадил, ти каза, че... Не, ние бяхме на срещата, обсъждахме някакви неща горе в киноцентъра. Тя ще закъснее така. Той дойде на снимките малко по-късно, като вече снимахме и така. И обаче, знаеш какво ми каза тогава, тогава Лес, сигурно го знаеш Лес, като се интересуваш от тези неща, на Диана, какво, обаче... на Диана Любенова мъжа, и Лес е един, не един, той е най-големият продуцент тук, който работи за New Image и за Millennium. Той е продуцент на Недосегаемите, на всичките тия филми. Това беше с Warner тогава, когато вие сте го направили това нещо. Warner ли? Да, с Warner, защото беше първия клип в канала на Warner, който участва в българин. Възможно. И го знам, защото после Криско пусна в Warner и да, бяха пуснали като първия български изпълнител в канала на Warner и аз бях такъв, грешка. Аз... Първият българин в канала на Warner е Маги Халаджан. Мосата писали италианец. Или не арменец. Знам. Или... Както и да е. Тогава историята е такава, че Лес много се притесни, като видя, че тя закъснява 2 часа. Аз той много добре знае колко много имаме да снимаме в рамките на един ден, защото тя вечерта лети за щатите. И ние трябва, аз 6 часа трябва да свърша снимки. Да. А тя закъснява 2 часа. А ние има ужасно много работа. И Лес дойде при мен притеснен и вика, кажи какво правим. И аз само се обърнах и му казах, спокойно, имам план Б. Да. И след това той ми го е повтарял години наред след това, защото ние свършихме на време, заснехме си всичко, направихме клипа. И той след това години наред се ми вика, това няма го забравя никога, това спокойствие, с което вика, аз вика, не знаех къде се намирам, а ти се обърна и ми каза, спокойно, имам план Б. Велико. И той вика, за мен това беше, вика, изведнъж се успокоих, като те видях колко си спокоен и викам, ще станат работите и така. Добре, да, от всички изпълнители, които си снимал български, говоря за българските, защото ти си снимал и много неща в чужбина, нали? The Elephant Man, и даже последните филми, ако питаш мен, те са само чуждестранни. Е, да ми, то тук няма икономическа логика да снимаш филм. Да, в България. Да, ще говорим след малко и за това. От български изпълнители, които си снимал, това е безумно много. Кой ти е бил най- приятен? Как не, по-скоро, кой клип най-много ти харесва на тебе? Уф, колко е технически труден този въпрос, човек. Знаеш ли, те не са и 500, те са повече. Те, до 500 стига, спряхме да ги броиме. Значи това е нещо, което... Виса, цифрата изглежда голяма, но тя е направена за 10 години. Това бяха най-активните ми 10 години, в които аз започнах с клиповете и за тия 10 години аз, значи, на 8-та някъде или на 7-та открих рекламите. Тоест, аз 7 години бях снимал клипове и после установих, че рекламите на практика ми взимат същата енергия, но всъщност парите в рекламите са 10 пъти повече. И аз тогава започнах да прехвърлям работата в рекламите и започнах да намалявам клиповете. Докато само ще кажа, че по това време, за което ти говоря, тия активни 6-7 години, аз снимах 90% от клиповете в България. Нашата компания прави 90% от всички клипове. Ние работехме за всички. Аз как, какво те питам тогава? Еми да, затова те питам аз на как да ти отговоря на този въпрос, защото то няма някой, дето да не съм го снимал клип. Ама аз ти говоря не като продуцент, аз ги снимах като режисьор, аз съм им режисьор на тия клипове, да, и всичко ми е минало през ръцете. И е много трудно да ти извада нещо, за мен беше изключително удоволствие на времето. Първия, който започна да харчи много пари за клипове, беше Слави Трифонов. Да. И ние не се познавахме, той ми се обади, аз снимах някакъв клип и ми звъни телефона, непознат номер.
Аз съм Слави Трифонов. Здравей. Да, така не се познаваме. Обаче тук... О, Магърдич, хаваджен ли? Не, Магърдич ми викаше. Магърдич. О, Магърдич. А, е, вика, много хуй работи гледам аз. Пък и който и да питам, всеки вика, че ти си човека. Дай да опитаме да се видим един клип да направим. И ако не се лъжа, първият клип, който снимах за Слави, беше Жива рана. Кай чест! Да. Песен, жива рана за снег. Това беше първия. След снимките на клип аз бях му пуснал едни, в него бях докарал от киноцентъра ни пропилери, които правят вятър. Да. И той седеше там, пееше, веха с му се ризите и не знам си какво. Той само му виках, да и аз му викам, пич, как па немаш коса да се развее, колко сеш да е хубаво. Да. И като свършихме да снимаме, той дойде при мен и вика, човек, толкова клипа съм заснел, до сега никога не съм се чувствал по този начин. Вика, беше ми кеф през цялото време, вика, с такова удоволствие. И аз викам, що ме доволен от снимките, значи ще продължиме да работиме. И следващия ход негов беше, който не много ми хареса. Той каза, пич, ти работиш супер, давай да работиме на лента. Никой не снимаше. По това време се снимах ще на видеокамери, клипове, ефтино и така. Слави тогава каза, пари има, аз лента. Давай на лента, ще го работиме кино. И така това нещо продължи доста. Аз му заснех сигурно 15-20 клипа по това време в този активен период. Да. Тогава направихме Йован Йованки, който стана страхотен клип. Той е свързан с доста приключения между другото. Този клип беше зверски студ. Зверски студ. Човече... Той изглежда студено, бе, брат. Ма беше... Ние фанахме най-гадния ветровит и студен ден, който можехме да уцелиме. Тогава участваха в клипа Асен Блатечки, Малин. Те да. Се появят много за малко в клипа като войници. Там имахме една сцена, в която те стрелят с пушките от окопа и убиват Малин. Така? Попадение, да. Гръмва и второ попадение с два куршума го убиват. И той пада в ръцете на Асен Блатечки. Да. На Асен Блатечки, точно така. Обаче пиротехниците направиха грешка. Аз казвам, начало, камера, снимаме. Първо попадение, той се взривява тука, да. И трябва веднага да гръмне и второто, но второто не гръмва, но той вече е тръгнал да пада. В този момент Асен Блатечки го хваща и си слага ръката точно там, къде трябва да гръмне второто, което не е гръмнало още. И в момента, в който го хваща, това гръмва. Направо му откъснахме пръста. Държеше му се на Асен Блатечки пръста на косъм, пирогов, линейки. Веднага, така че това беше приключението. Това така ли гърми, ли, човек? Да, той е... Отвътре навън? Значи, то е така направено, че ти усещаш лек удар, обаче да. Изфърля всичко навън. Напред. И когато ръката на Асен попадна там, беше страшна историята. Е, не. И другото беше, че първата ми асистент-режисьорка, която ти вече добре познаваш, тя тогава Краси, беше новобранец Краси, да. Която сега ни беше на капките изпълнителен да. Продуцент. Краси не беше разбрала, че е толкова студено и беше дошла по маратонки. Така че там имахме пирогов след това с полуодрязване на крак. Тя беше в много тежко състояние. Тя беше в пирогов няколко дни, за да я оправят и имаше късмет, че я оправиха. Значи, за тези, които не знаят, а именно за зрителите, искам да знаете, че става въпрос за една жена, която е между 40 и 45 кила. Да, нещо такова е. И не, и вятър да я духне, има вариант да я откъсне нещо. Представете си как... Какво чудо било това? Е, вие верно сте снимали война? Да, да. Истинска война? Беше... Добре, че не е било на Цецо пръста. Да видиш тогава Слави по-вижи кай. Купил съм му 43 китари, батко. И вие само отрежете пръста тук на Цецо. Между другото, ако трябва да съм честен, на Слави му свалям шапка за това, защото той не пестеше енергия и пари за това. Искаше наистина неща да станат по най-добрия начин. И за мен това беше много хубав момент тогава, защото ние на практика изкарахме едни 7-8 години с него, да. В които заснехме ужасно много клипове. Аз като режисьор се кефех и се забавлявах, защото на режисьора, за да си разкаже идеята на екран, са му необходими средства. Да, не да. Финансови. Средства. Всякакви. Кран, фарт, стедикам. Ако ми трябват каскадьори, имам каскадьори. Защото да. Когато измисляме нещата, аз казвам, пичове, за да стане това по начин, по който искаме, това е бюджет. И Слави винаги казваше, човече, каквото трябва това. Искаме, нали искаме да стане добре? Искаме да стане добре. Колкото струва, толкова го правим. Имахме с него един друг случай, много сериозен. Това беше ужасно мащабно нещо. Снимахме един клип на човек, ще те излъжа, то не беше песен, то беше
15 минутно нещо, което маестрото беше направил аранжимент. На коя музика беше? Кажи, на Болеро. Снимали, аз ти кажа, на Болеро, ако не се лъжа. Усещаш ли си? Да, да, да. И решихме да правим през историята на България. Как тръгва тя от нищото? Царе, ханове, аспър... представи си само за какви костюми, не, за какви шкороти, става въпрос. И накрая развитието на България стига до вертолетите, воен... армията в момента и така нататък. Ега ти клиповете. За тая цел ни трябваше, трябваха ни вертолети. Вертолети се дигнаха военни от тия деца по 12 човека събират вътре или 20, не ги знам какви са. С двойните перки, човек. Сеш ли се? Да, да, да. Те са транспортни, стига, транспортни самолети. Точно в деня, в който снимаме някъде край София по едни хълмове, падна страшна мъгла, те не могат да излетат, защото в мъгла въртолетите не летат. Имахме малко късмет, докато извикахме каскадьори, конници, коне, беше баташкото клане, беше то. И аз имах един ден да го заснема. Един ден трябваше да заснеме това. Ама от началото на царете или само тази сцена? Не, не. Целият клип го заснехме, целият клип го заснехме за един ден. Много рано сутринта се строихме там. Той, Слави, не участва в клипа. Там бяха основно актьори, каскадьори. Той, естествено, беше там да гледа. Но това беше за мен едно от най-големите ми постижения, защото това е нещо, което нормален режисьор би трябвало да поиска 3-4 дни, за да го заснеме. Да. Ние го заснехме това нещо за един ден и след като свършихме, аз си казах, пич, след като това успява го направиш за един ден, няма вече нищо на света, което да те оплаши. Като го казваш това нещо, имам въпрос. Да. Аз по принцип смятах, че ти си отговорен, но го смятах допреди 10 минути, че ти си отговорен в днешните ни години да има звезди. Помисли върху това, което ти кам. Ти си отговорен това днес да има звезди. Но се оказа, че ти също си отговорен и преди това да има звезди. Аз мислех, че сега, понеже за мен ти си този, който е отговорен за появата на Дара, на Гери Никол, включително и нашата се случи. Ти си човека, който... Това ти ще го разказваш. Да, това ще го разказвам. Твоите спомени от тези години, когато се появихте в България Търси талант. Не, как не? Няма само аз да ти отговарям на въпроса, ти ще отговаряш. Така е факт. Но ти си отговорен днешно време да имаш шоу бизнес. Не знам дали си... не съм само аз. Не съм само аз. Но днешно време аз мога да кажа, че най-големите звезди са тези, които излезнаха от Music Idol. Тези, които в момента са водещи. От Music Idol? Music Idol. Тези, които са музикалните формати. Да, от X Factor и от талантите. Също така. Нищо, че от талантите излезахме само ние. Не се обичам те. но днешно време има звезди заради теб и се оказа, че и преди ти си бил този, който ги е карал да изглежда добре, а след години си станал ти този, който ги създава, който им дава платформа, което е най-важното нещо за едни изпълнители днешно време, е ние нямаме платформа. Ето ви платформа. Ето ви Star Academy. Помниш? Star Academy, ето ви X Factor. Ето ви България Търси талант. Как се нави от клипове да се фърлиш в тая огромна игра? Защото тая игра с форматите, съвсем друга бира е това, човек. Как сега ти хрумна? Кажа, знаеш ли, хората, когато... В повече случаи хората са късогледи. Те не си дават сметка, че за да стигнеш до някъде си извървял един път. А това е много логично, нали? В смисъл, няма как да се озовеш във Варна, ако не си тръгнал от някъде, от София, нали? Има път. Ти го пътуваш този път и стигаш от София до Варна. Изведнъж те виждат във Варна и си казват, то пък бати отворения, ако прави във Варна той е. Ама да. Не си дадат сметка, че преди Варна има 20 години път, нали, за да стигнеш до там. Да. Само ще ти кажа, че много точно ясно винаги съм осъзнавал какво правя. И ще ти кажа големия проблем, който е свързан с това, защо звездите в България са псевдозвезди. А то звезди, пич, които наистина имат качествата да бъдат истински звезди. Няма в България звездна система. Така се нарича. Насякъде по света това се нарича звездна система. Какво значи това? Изграждането на една звезда не се случва само от това аз да те открия, да кажа, пич, в тебе има страхотни качества, да почна да работя с тебе, да ти дам трибуна, X-фактор, ти да се изявиш на тая трибуна и оттам нататък да те поеме системата. Да речем, че има някакви продуценти, които ще напишат песни, ще направят нещо за тебе и ти ще бъдеш звезда. Звездната система се състои от медиите основно.
Медиите създават звездния ореол около звездите, за да се превърнат те звезди. В България това не съществува. Между другото, това съществува със страшна сила в Испания. В Испания има звездна система. В Италия има звездна система. Дори когато медиите, изписанията, дори жълтите, когато пишат за тях, те пишат с уважение. Да, ще извадат някое жълто нещо, но уважението е на линия. Това уважение е негласно споразумение между всички, че ние имаме нужда от тези звезди. Ние имаме нужда от тях и поради тази причина всички ги съпортваме. В България няма такова нещо. Има и други държави, в които няма звездна система изградена. Да. Знаеки това, Маградичка Галаджиян винаги се е стремял към това нещо да се случи. Преди много години направих един огромен опит, за съжаление не сполучлив, да направя награди телевизионни, в които да съберат трите телевизии на едно място, да ги излъчват по едно и също време. Нещо като Емита, Грамита, не знам какво, Оскари. Да. Защото само по този начин ти мога да обединиш цялата зрителска аудитория да седне и да гледа звездите, които цяла година е гледала по телевизията, да ги гледа на едно събитие, в което събитие те ще си вземат наградите, ще разбера аз като зрител как е оценен този сериал, онзи филм, това предаване. Да. Защото няма ли класации, да, трябва да сме абсолютно честни, няма стимул за никой да върви напред. Трябва да има награди, класации, всякакви такива неща, за да бута този бизнес напред. Да. Медиите трябва да помагат за това нещо, за да се развива този бизнес. Нито има класации, нито има награди, нито има медии, които да съпортват. Няма звездна система в държавата. Всеки се спасява поединично. И това е гигантски проблем. Защото тото, ако това нещо го имаше, да, шоу-бизнеса нямаше да е, както се смеят някои хора, че шоу-бизнеса в България е псевдо. И те, да, се смеят, защото, да, той е така. Това ще я кажа. Той има резон. Той има резон в това. Да. Защото той не е. Тук имаме няколко звезди, наистина големи, да, които бихме могли да кажем, че те са. Абе, не мога да ги срещнеш на улицата. Факт. Насякъде. Да. Има, но те са няколко човека такива в тая държава. А аз ти гарантирам, че ако много хора се обединят и решиме да създадем звездна система, шоу-бизнесът ще бъде на светлинни години и не става въпрос за пари. Да. Не става въпрос за идеи. Става въпрос за това как да го структурираш, как, да, да го направиш, за да започне то да работи. За мое голямо съжаление, това нещо го няма и то не работи. Ти представяш си как трите национални телевизии, всичките им звезди, да, седат в една зала, всички са заедно, празнично облечени, защото върват наградите, в които ние решаваме, или журито е решило, да, кои са най-яките филми, сериали, предавания и така нататък за годината. Друго нещо така, извиняй. Да, просто замисли това. Човек, това е... Защо не се е случило? Майка му стара. Много, пич, много са проблемите за да не се случи и най-големият проблем е в нашия начин на мислене. Ние нямаме мащабно мислене. Ние имаме провинциално мислене. Ние сме малка държава, която винаги си казваме, ама това го правят големите. Ние не можем да се мериме там. И това е най-голямата ни грешка. Няма малък и голям. Има колко далеко мислиш, колко ти е голямо мисленето. Да. Всичко останало. Ти, ако в твоята глава е, че искаш да стигнеш до Холивуд, да, ти ще стигнеш до Холивуд, бе, пич. Въпросът е колко си вярваш, какви качества имаш и да искаш да го направиш. Няма нещо, което без упоритост, без желание, без хъс да не мога да го постигна. В моят живот, като съм си поставил цели, съм я постигал. Лазиш по калина, повръщаш, не ядеш, не спиш, но накрая стигаш там, където си тръгнал. Това е валидно за всеки един от нас. За всеки един от нас. Факт. И предложих следното. Пичове, дай да направим музикален формат, който ще върви цяла година. Цяло годишен? Цяла година по телевизията ще върви музикален формат. Какво ще правим в този музикален формат? Да. Всяка седмица имаме едно шоу. В това шоу се появяват нови изпълнители. Нови песни. Имаме си и жури. Като в X-Factor, като в България търси талант, като в Две капки вода. Има си жури. Да. Компетентно, но забавно, за да стане шоу. Да. Всяка седмица избираме изпълнител или парче, което е най-великото за тази седмица от всички, които са явили. Да. На края на месеца имаме едно пето шоу, в което казваме, това е парчето на месеца. Да. Ето това е. Да, да. Това се случва 10 месеца. Всеки месец ние имаме парче на месец. На месеца, да, що не? Накрая имаме парче на годината, на финала. Да, факт. Това е шоу. Хората ще го гледат, ще се забавляват. Да. Какъв е смисъл обаче от това?
Това ще събуди цялата индустрия. Ти и всеки един, който е композитор, който смята, че е част от този бизнес, певец, изпълнител, композитор, аранжор, да. Машината ще заработи. Всички да. Ще искат да покажат това, което правят, защото да. Има трибуна къде да го покажат и как да се състезават. Да. И това моментално ще отпуши всичко и всичко ще почне да работи. Само ще кажа, че 2002 година, 2001 година, когато беше бума на български парчета, когато да. Се появиха Каризма, Мария Илиева, който се сети, чудо, Руши, да, да, всичко това чудо, което се случи, се случи от една класация по BTV, защото имаше класация и защото изведнъж машината започна да работи и хората искаха да се показват. Да, после... това е топ 100, дето правиха... Да. Да, пич, защото има къде да си покажеш клипа, защото да. Има къде да национален ефир, в който това, тази машина да даде кръв във вените, за да може машината да заработи. Да. Когато спря класацията, всичко това умря. Да. Стимула го няма. И всички се чудахме какво стана с златните години на българската музика. Само едно нещо ще кажа. Нещата в този живот са много прости. Много прости. Хората си ги усложняват. Кога... всеки един голям проблем има много просто решение. Да. Просто трябва да намериш просто решение и не само да го намериш, а да го направиш. Открил си къде да. Е проблема, реши го шибания проблем. И нещата изведнъж тръгват. Да, хората така, че решаването на проблема започва с осъзнаването. Точно така. Добре де. Ето това също ще те питам. Това също ми е много интересно. Което? По принцип, това, което ти ми казваш относно форматите, това, което в момента ми обясни е, че ти всъщност започваш формат, в който виждаш, че всъщност има малък проблем. И това би било страхотно да бъде направено. Така ли се появи при тебе? Всъщност. Тая идея за толкова трудни машини, защото хората смятат, че това е един формат, който снимаме, там някакви пеят или някакви скачат. Това са безумно трудни машини, аз ще го кажа, се обърна я тази камера. Хора, това, което вие гледате по телевизията, когато се създава като формат, това представлява някогашните заводи. Наистина работи като завод това, човек. Еми, така аз сега бях на капките и мога да го кажа с ръка на сърцето, че всъщност това не беше просто една продукция, в която участвам. Аз съм участвал в Big Brother. Big Brother. Извинявай, Радо Тушев. Нали, спечелил съм го. И искам да кажа, че аз там бях в една къща, не съм гледал продукцията как върви. Но тук аз видях как е имплементирано мравуняка в истинския бизнес. И това, което вие правите, всъщност е завод за телевизия. Хората, ако не го разбират точно за какво става въпрос, говорим за хора, които са готови, когато ти падне цигарата, да я дигнат преди да я изгорял мукета, до човек, който мога да ти каже, по-добре застани там, защото иначе излагаш себе си. Значи вътре има хора, които са готови да ти помогнат в всяко едно отношение и да ти кажат как ти изглеждаш добре. Да работят за общия продукт. Нищо, че шефа не е там. Теб те няма. Шефа не е там. Но продукта е техния шеф. И те са толкова вътре в това. Ето това как се стига до там да мотивираш хора, чиято работа не е тази. Аз ще го кажа. Рачето. Чистачката. Чистачката, бе, човек. Да. За хората това нещо е един обикновен човек. Но виж, ти казваш да. Защото ти знаеш коя е чистачката и не само, че знаеш. И знаеш рачето колко много значи. Рачето е човека, който веднага ще дигне фаса. Но не забравяй, че и рачето, аз ще го кажа, ти не знаеш. Рачето е и човека, когато на мене детенцето ми по време на капките влезна в болница. И аз бях много изплашен. Mm-hmm. Тя дойде и се молеше до мене, бе. До мен се молеше за моето дете. Не го е виждала. Получих коремна криза. Аз имам много кризи получавам в корем. Рачето, това е друг случай. Mm-hmm. Рачето дойде и сложи ръка на корема ми и се молеше за мене да съм добре. И това беше... Правех луна. И ти казвам, че нейната енергия ми помогна да направя образа, да излезна и да бъда добре. Значи говорим за човека чистача, да бъде толкова добър човек, до човека, в който стои отзад, Кико да кажем, или всички останали, които са готови да ти кажат, ей, направи така ще изглеждаш по-добре. Всеки гледа твой интерес, без шефа да е там. Знаеш, че в България не се работи, когато шефа не е там. Не знам как си го постигнал и как си ги събрал, защото според мен това не са само професионалисти. Тук е търсено друго. Тук е търсено наистина, наистина друго. Говорим до чистача хора. Говорим за уникални хора, които са събрани на едно място. И не знам. И всичко това, което казва, до какъв извод води. Аз ще разкажа как се прави, ама до какъв извод стигаш? Аз стигам до извода, това е моя извод, аз стигам до извода, че добрите професионалисти са добри хора и около добрите хора се събират добри хора и с добри хора като души се прави страхотен професионален продукт. Поне за мен. Не зная
Твоята логика какво? Моята логика е проста и както всичко е просто, както ти казах преди малко. За мен всичко трябва да е много просто. То тогава само работи. И трябва да има точни и ясни правила, които да са прости. За мен това, което описа ти като начин на работа, какви хора работят, как работят, води до едно. До 100% успехи. До това води. Но за да изградиш цялата тая структура по този начин, трябва да си заложил някъде в началото, когато си започвал. В София, преди да тръгнеш за Варна. Да, точно така. В София трябва да си го измислил това и да си си казал на къде вървиш и какво искаш. Ще дам един пример. Преди 15-20 години, може би. Може би е било 2002. Колко години? 18. На един мой рожден ден дойде Слави. С Евгений, ние вече работехме по това време, снимахме, аз имах рожден ден, бяхме затворили едно заведение, цялата фирма беше там, приятели мои така. И Слави седи до мене, нещо си говориме, пиеме така и по едно време те взеха един микрофон и започнаха да говорят някакви готини неща за мене. Да. И Слави седя, слуша и после така ме погледна и вика, абе тия подмазват ли се всичките? Какви, що говорят такива работи? И аз викам, не бе, пичо, да ми се подмазват. Викам, аз съм приятел с всичките ми служители и с всички, които работят тука. Да. И той вика, не. Вика, тя вика, при първия проблем, който имаш в фирмата, ще напуснат всичките. Всичките, дето е така, ти се мазнат там и сега ги говорят тия работи. Защото вика, имат някаква далавера от тебе. И вика, затова, вика, те се държат така. И аз се ядосах на това, защото аз, честно ти кажа, винаги съм смятал, че всъщност хората работят с мен, защото им е приятно, а не по някаква друга причина. Може би се заблуждавам, може би в някои случаи не е така, но винаги съм искал да вярвам в това. Да. Защото аз не съм авторитарна личност. Аз не съм от хората, които заповядват. Аз съм от хората, които убеждават. Ако искам да те накарам да направиш нещо, ако искам да те накарам да направиш нещо, аз ще намеря начин да те манипулирам. Да ме мотивираш, напротив. Да те мотивирам. Мотивираш не, има винаги доза манипулация. Може. Знаеш ли кога? Когато някой се е запънал като магаре на мост против собствения си интерес, ти дори си длъжен леко да го манипулираш, да го мотивираш, за да направи това, което ти смяташ, че е редно той да направи. И да го убедиш с думи, защо то е добро за него, тогава този човек, ако проумее какво му казваш, ако си достатъчно убедителен, той после като излезе на сцената или като излезе зад кулисите там, където трябва да работи, той ще даде 120% от капацитета си. Защото той разбира защо го прави. Когато просто му наредиш и му кажеш, абе, ти работиш тук, пич, взимаш заплата, свърши тая работа, той не разбира какво прави. Да. Той няма да даде сърцето си в тая работа. И затова моята логика винаги е била, че аз трябва да мотивирам хората и да им обяснявам, а не да им нареждам. Да. Опитах се да му обясня това на Слави. Да. Слави каза, виж това, има два начина на работа. Ти си си избрал тоя, ти си някакъв пич тук добър и така. Вика, аз ти казвам, че ако няма твърда ръка, при най-малкият проблем, хората ще напуснат. И аз показах, хара на бас, че твоите ще напуснат първи, защото ти управляваш по този начин. Да. Нали? Фанахме се на $100 на бас тогава, 92-а година. Доларите. И малко след това, неговите един по един започнаха да си тръгват. Смятай. Ама той никога не ми ги даде тия $100. Защото ние после се изпокарахме и така и не ги видях. Сега сме стоплили вече отношенията. Но мисълта ми е следната, че той е прав за това, че има два начина да управляваш една компания и единият е с респект и страх, а другият е пак с респект и с уважение, но не с страх, с мотивация по някакъв начин. Аз мисля, че моя начин е по-добри и по-правилни. Сега, аз се отклоних от темата за форматите. Ти не си мисли, че аз директно се озовах във Варна и направих X-Factor. Да, ясно. Не, защото аз тръгнах от София, нали? Това си го говориме. А по пътя от София, 97-ма година, се случи първото ми предаване, което се казваше Точка на пресичане. Запознавахме хора на улицата, за да се оженят. Яко. Абсолютно безумна идея, човек. Да. Която отидахме с едни камери на НДК, наистина 97-ма година. И, как не са ви гръмнали в тия мутренски години, брат? Не, тогава те бяха мутренски годините, обаче пък и хората бяха много по-освободени, отколкото сега, искам да ти кажа, в много отношения. Да. Срещаш някой, който си ходи и му кажеш, здрасти, пич, женен ли си, имаш ли си гадже? И ако каже да, му кажеш довиждане и чакаш следващия. Да. Отиваш при себе, имаш ли си гадже? Нямам.
пич, ние ще ти намериме. Искаш ли? Е, сега ще ти намериме. Така, как така ще ми намериш? Скриваме те, тук сядаш и гледаш мацки, които минават. Ако някой ти хареса, казваш, е, да, ми хареса, ние отиваме да видим дали е свободно. И той вика ми, окей, дай да пробваме. Вие сте, ще... как да. Се казаха то с това, бе, купидони. Вие сте купидони. Да. Скриваме го, той сяда на една пейка пред НДК и скива минаващи момичета. Да. Ски, тая руста колко е як. Да. Харесва ли ти? Супер ми харесва, тая е жесток. Тичаме. Ние тичаме при нея и казваме, здрасти маце, ние сме от едно предаване. Ти женен, нали си, имаш ли си гадже? Ако каже, да, довиждане, сори пич, мацката е с две деца, нямаш никакъв шанс. Обаче, ако, а обаче ако тя каже не, ние казваме ми, искаш ли? Тук има един дето, те е харесал много, има от небо, ще не го показваме. Казваме, има един, който те харесва и тя казва, как така с непознат човек? Ей, о, непознат. Ние ще ви запознаеме, ще си поговорите, пък ще видим, ако стане, нещо стане. Ако тя каже окей, в повечето случаи, искам ти кажа, че казваха в 90% от случаите, свободните казваха окей. Защо да не се? Защо да не се? Ама не, те го приемат хората за забавление, това е телевизия, като що па да не опитам. Оттам нататък ние пак не ги свързваме, в смисъл те не се виждат. Фащаме го, него му правим едно много бързо интервю, като му задаваме същите въпроси, които задаваме и на нея. Да. И това нещо върви на двоен екран, в който те отговарят на еднакви въпроси, за да видим дали има точка на пресичане. Да, дали в смисъл, дали има пак... нещо, в което тия двамата се припокриват. Да. След което им правим една среща на двамата в някой ресторант или някъде, където малко оставяме ги двамата, снимаме ги малко, после изчезваме. Да. После се връщаме и ги питаме, пичове, ще става ли нещо. Две сватби имахме. За две, две сватби, две двойки такива ги оженихме. От два пъти. А? От едно интервю и сядат заедно и после ние после ги следяхме, защото те, като видиме, че има точка на пресичане, те си тръгват заедно след предаването, значи нещо се е случило на тази маса, значи им е станало интересно. И след това ние си държиме връзка с тях по телефона. Някои от тях имат деца, пич, те се изпожениха и такова. Това правихме 3 години, това беше първото ни предаване. В него не е имало такава машина, за каквато говориш ти и такъв сега, завод. Да. Но това е натрупване на опит. Как работи системата? Как да я направим да работи по-добре? Как операторите ли искам ли аз да са с брошки? Тогава си казахме, ма защо са ни брошки? Да. Дайте да покажем на хората как се прави телевизия. Искам човек с микрофон, пушка, с бамбук да тича до тях, докато гоним мацката, защото става шоу. И това нещо, ако сега си намериш това предаване, може би в YouTube да има някъде останали парчета, защото ти говоря за 97-ма година, когато, не знам, интернет имаш или може би е прохождал нещо в България. Ще видиш колко, как да кажа, колко органично се случваше и естествено абсолютно всичко. След това направихме друго предаване, пак малко. След това се появи първото предаване, което беше малко по-голямо за BTV Сладко отмъщение, в което правихме скрита камера. Това беше 2000-та година. Кой беше първият ваш? Влади Априлов. Влади беше. После беше Пентаграма. Влади беше 4 години. После беше една година Пентаграма. После беше Въргал. Влади Въргал. Лучо го изяде. Лучо си за един такова вече. Един шар. Е. В новата версия. Да, това е между другото 20 години по-късно. Да. Направихме. 20 години по-късно. Еми 2000-та година беше първото сладко отмъщение, което направихме. Аз ще кажа честно относно това предаване. Много ми липсва масата, която вътре имаше живи шарани, човек. Вътре имаше живи шарани. Да, и няма да забравя един ден. Такава маса. Бяхте в студиото. Да, вътре, да. Бяхте направили скрита камера на Митю Пищола, която беше уникално тема. Да, това беше безумна скрита камера. Брутално, и спомням как ги вкарвахте вътре с една лодка. И Митю едва беше влезнал в лодката. Ма не, то мани влезнал. Ами тя лодката беше за ни въжета. Я теглиха, за да му се отвори декора и той с лодката се появят. Те не могат да я дръпнат. Лодка, защото тя се влачи по пода, те не могат да я издърпат. Митю, не, това е велика ситуация. Човек, това, което вие сте правили, знаеш какво е? В днешно време ние му викаме YouTube на това. Хрумват и най-дивашките идеи, точно, които би били страхотни, нали, за телевизия. Но в днешно време за YouTube, между другото, бихме направили абсолютно същите дивоти. Точно така. И тогава нямаше YouTube и ние го правихме това нещо по телевизията. Еми да, така беше. След това се появи Мура от любов, което между другото издържа 10 години. И ще ти кажа една история за Мура от любов. Ти не я знаеш. Аз ще ти разкажа. Не. Започвате вие да правите Мура от любов. Ти си много почва... малък по това време. О, аз съм дете, бе, човек. Защото това си говори за 2002. Аз съм дете и това е заедно с Денис. Бе, това е... Аз съм дете, бе, човече.
И започва Море от любов. Не е започнало. Започва подготовка за заснемане на Море от любов. А ти откъде го знаеш това? Ай, сега ще ти кажа. И тук майка ми... изненада. Майка ми беше водеща в ТВ Враца. Разреши в ТВ Враца. При което се... майка ми идва в София, започваме, тя започва тук работа, като пиар, еди, какво си, дивоти, штроти, и става много близка с главния редактор на криминалния отдел в 24 часа. Майка ми е страхотен репортер, пише невероятен човек. И този човек и казва, виж какво, аз напускам, що не вземеш моята работа в 24 часа и да станеш главен криминален редактор. Майка ми казва, не, това няма да се случи, аз имам други неща, занимавам се друг бизнес. Той казва, добре, виж какво, другото, дето правиме. В момента аз съм част от един екип, който прави едно любовно предаване. И майка ми я извикаха да бъде в кастинга за водещи за Море от любов. Но тогава и казаха една сума. Е така, а не, нали, това прохождащо предаване. Как да бъде, човек? Как да бъде друга сума? Ама, ще кажа, че то първото предаване, само ще кажа, че изобщо нямаше пари за него. Защото BTV не вярваше, че не вярваше, че то ще сработи. Да. Аз като взех да им разказвам, че искам да правя голямо студио с едни декори и вече Светлана Василева започна много лошо да ме гледа. Какво говориш, бе? Тя вика, значи двама човека ще стоят да си говорят, а ти искаш това да се развива на площ 300 квадрата с едни големи декори. Вика, защо? Да. И аз викам, защото трябва да изглежда мащабно. Защото трябва да изглежда голямо. Защото тогава хората се впечатляват. И трябва да е цветно. Защото като почнеш да сменяш каналите, защото 2002 година вече имаше канали много, и викам, първосигнално спираш на нещо, което ти прави впечатление. Дори да не знаеш какво е. Да нямаш никаква представа. Ти просто сменяш канали, изведнъж попадаш на едно огромно студио с цветен декор хубав, в който стоят едни готини хора вътре и нещо си говорят. Спираш, за да чуеш. Първосигнално, за да видиш. И ако ти харесва това, което виждаш, ще останеш там. Ако го направя е такова малко въгъла завряно, нема и да се задържат. Да. Просто ще ми прескочат канала. Чакай, какво искаш да кажеш малко въгъла завряно?